приятели, предлагам да започнем. Тази вечер в галерия Савчеви гостува фонда на галерията към читалище Развитие 1892, град Бяла Слатина. Част от картините са рисувани тук в Оряхово, през един пленер, който проведаха на територията на Оряхово, и част от експозицията тук е от останалия фонд на галерията в Бяла Слатина. Като представител на читалището и общината Бяла Слатина е Марио Беро, който предполагам повечето от вас са виждали тук, идвал и на други наши изложби. Той ще така представи част от авторите, които участват със свои творби тук. От страна на община Оряхово е Евгения Найденова, директор на Исторически музей Оряхово. И искам да представя и Владимир Янков, който е новия уредник на галерията към община Оряхово, галерия професор Марин Върбан. Да му очистите новата служба и да се надяваме, че двете галерии ще имат много общи така неща. Бих искал първо да дам думата на Марио Беров да представи авторите. Добре дошли, дами и господа. Ще кажа няколко думи за себе си, за тези, които не ме познават. Уредник съм на галерията в Бяла Слатина на читалище Развитие. Може би от около 3 години съм уредник там. В фонда на галерията има около 300 картини, по-точно 289 картини. Това, което виждате тук, е продукт от два пленера последните 2 години. Както Мейчо каза, част от картините са рисувани в Оряхово. Той беше така добър да ми бъде домакин миналата година и успяхме така да направим и този пленер. В изложбата има картини на 8 художника. Да започнем с Любомир Нейков. Той е от Плевен, така според мен много добър живописец. Отдавна работи в тази област, изграден художник. Николай Ангелов Гари също много така се откроява с стил, добър живописец. Живее в Бургас, завършил Търново. Общо взето ние с него се познаваме още от студентските години, доста отдавна. Димитър Маринов Бъртес живее в Пазарджик, също завършил Търново, факултета по изобразително изкуство. Елисавета Ангелова е съпруга на Николай Ангелов Гари, тя също завършила Търново. Владимир Андреев, един така доста изявен иконописец, работи предимно в областта на иконописта, но доста сполучливи са неговите пейзажи, доста живописни и добри неща прави. Даниела Ангелова също завършила Търново, и Ламбриана Форева. Ламбриана Форева, моля? От Асеновград, да. Също и Даниела от Асеновград. И има и мои неща тук, мои картини. Това сме общо взето участниците в тази изложба. Радвам се, че така успяхме да направим изложбата и в Оряхово. Разбирам сега с Найчо, като говорихме, че това е първото гостуване на картини от нашия фонд в Бяла Слатина.
искам да благодаря на Николай Алексиев, председател, вече бивш председател на читалище Развитие, защото по негово време всъщност ние успяхме да направим тези пленери и да обогатиме фонда на галерията. Това е, което мога да кажа. Аз само исках да допълня, защото вие познавате още един от авторите, на който правихме тук самостоятелна изложба за Коледа с иконите, да, на Валентин Андреев. Предполагам, че повечето от вас бяха на тая изложба. Това, което е за първи път, е от фонда на читалище Развитие Бяла Слатина, а сме имали и други участници от Бяла Слатина. Тук правихме самостоятелни изложби на Кирил Гуцов, да, на Габровски. И двамата, за съжаление, са покойници, но техни самостоятелни изложби правихме в Оряхово, така че би следвало оряховските зрители да са запознати до голяма степен и с творчеството на белослатенските автори. Аз надявам, че ние ще имаме още много контакти с художници от Бяла Слатина и наши оряховски автори ще гостуват в Бяла Слатина. Бих искал да дам думата на Евгения Найденова. Благодаря. Уважаеми гости, всички ние имаме удоволствието да присъстваме на откриване на една изложба, която пред прага на настъпващата пролет стопля нашите емоции. Имам удоволствието и приятното задължение от името на общинското ръководство да поднеса на художника Марио Беров поздравителен адрес със следното съдържание до Народно читалище Развитие, град Бяла Слатина. Поздравяваме екипа на Народното читалище Развитие 1892 година, град Бяла Слатина, за откриването на изложба живопис от фонда на читалищната художествена галерия с уредник Марио Беров. За да докосне душата, изкуството трябва да бъде достъпно, добре представено и опознато от хората. Изложбите с художествените творби са най-важният път за постигането на това. Те създават връзката между красотата на творчеството и възприятието на посетителите. Чрез инициативата на галерия Савчеви и вашето сътрудничество, жителите на град Оряхово отново имат възможността да се насладят на положителното въздействие на изкуството. Благодарим и пожелаваме нови реализирани инициативи. Росен Добрев, кмет на община Оряхово. Това цвете с пожелание да кръсти изглъжните изложби на галерията. И отново благодаря за инициативността. Благодаря. А от името на галерия Савчеви искаме да подарим един албум професор Марин Барбанов. Читаме, че изложбата е открита, да си честитиме и като чаша вино да разгледаме отново. Заповядайте. Представи си, аз съм се приготвила тук с двете чапнички, ти ме пропусти. Пропуснахме. Добре за всички. Като председател. Аз като председател и най-вече с колеги от читалището в Бяла Слатина, не може да не ги поздравим, че имат галерия. Ние се радваме на две галерии в нашия град, така че също е хубаво. И най-вече на него Савчев, който прави толкова много за този град и за неговата култура, че на другите... За другите нищо няма да кажа, а на него шапка му свалям. И затова този път, понеже той винаги раздава, решихме читалището да му подарим и ние няколко диска и нашите календари. А на вас нови творчески успехи на Бяла Слатина, на колегата председател, желая здраве и нови творчески вдъхновения, за да има такива картини, на които ние се радваме. Благодарим и за всичко. И отново обичане, заповядайте, чешите към лицето.
има и безалкохолни за възпитателите, така че заповядайте. Викам да пишете, че изчезвам.